почувствал, предузнал, че го чака смъртта. Пред апостолите преклони се и с ръце ги уми от прахта. Пред апостолите преклони се и с ръце ги уми от прахта. Исус търпеливо очисти загрубелите техни нозе и с обруса изтриваше всички, кът последен служител смирен. И с обруса изтриваше всички, кът последен служител смирен. И Синът Божи в тихата вечер сам на хората стана слуга. Петър гледаше го удивено и мълвеше в почуда слова. Петър гледаше го удивено и мълвеше в почуда слова. О, Учителю мой най-смирени, ти не ще ме умиеш вовек. Как Христе сам стоиш на колене пред най-грешния земен човек. Как Христе сам стоиш на колене пред най-грешния земен човек. Петре, той, що аз върша е тайна, чуден смисъл е скрит в това. Знай, не ще имаш дял ти с мене, щом те аз не умия сега. Знай, не ще имаш дял ти с мене, щом те аз не умия сега. Ако аз, ваш Господ и Учител, преклоних най-смирено глава, то помнете урока заветен, помежду си служете така. То помнете урока заветен, помежду си служете така. Исусе, и днес ти си същият, пак на нас си последен слуга. И от гордост и страсти очистваш загрубелите наши сърца. И от гордост и страсти очистваш загрубелите наши сърца. И прекланяш се ниско, Син Божи, да простиш всеки грях си готов. Та и ние на нашите ближни да послужим смирено с любов. Та и ние на нашите ближни да послужим смирено с любов. Празники